гледам, викам поста, лириката остра, сподели ми поста и да вдигнем тоста. 6 години мостра, има още доста, още съм на поста, махалата лоста. Адидас Бургас, чакай. Адидас Бургас, не се ебавай с нас, не се ебавай с рапа, само в рапа има глас. Помнете кой ви даде глас, кой стои зад вас, кой подаде ви ръка, кът не знаеха за вас. Гоцата забива пак в тая крива нива, има още да се взима, какво да се покрива, парад да се завива, да се покаже сила. Мишки коментират, ама въгъла ги свива, защото искам и затова ги натискам. И когато ми е трудно, това и умрука ще стискам. Защото искаш ли нещо, знай, че няма оправдание. За някой просто музика, за други е старание. Абсолютно всеки ден, 100% батерия. Абсолютно всеки ден съм готов да катеря. Зареден и кален, това е моята материя. Ако имаш нещо против, може да ти измутрея. Нещо ново, тежко, малко по-епично, държим се прилично.